Здрасте, брат! Преди да дам съветите за писане на момичета, до които най-често съм достигал по труден начин, искам да отправя едно искрено и огромно извинение от името на целия си пол. Уважаеми жени, извинявайте, че мъжете сме такива неиздържали орангутани понякога. Аз в момента се извинявам, обаче успоредно с това рязко се разграничавам. Така, сега ще направя животите ни много по-лесни, ако слушате внимателно следващите няколко минути. Enough with the bullshit, брат. Искам най-вече да си отворят ушите и джиите, защото заради техните неиздържали напани, целият ни пол страда, защото жените вече не могат да различават адекватните от неадекватните мъже, защото всеки първи пише на всяка първа. И вече където мине. Така, слушате ли внимателно? Така, 10 важни съвета как да се пише на жена. Първо правило. Романи не се пращат. Романи не се пращат. Човече, ама как си се почувствал, когато си я видял? Ама кое косъм, че ти се е изправил на еди къде си? Ама в началото си помислил, че еди какво си, а пък в последствие се оказал еди що си? Всички душевни излияния за това тя каква богиня е, могат да послужат перфектно на няколкото и приятелки, така да се позабавляват с това или може би и на нейното гадже. И тя няма да те споменава с хубаво, бъди сигурен. Съобщенията ни трябва да са кратки, точни и ясни. Ако много се обясняваш, просто изхвърчаш от играта директно аут. За още невероятни безценни съвети, последвайте ме в социалните мрежи, особено от моите сторита, може да се научи много. Второ правило. Не пиши съобщение след съобщение. Така. Не дей, даже трябва да ти споделя една тайна в момента. Не става по-бързо така. Даже като натиснеш ентера 5 пъти вместо един, натрупваш звука за ново съобщение отново и отново и отново и изнервяш от срещната страна. Тук, който и пол да зарибяваш, няма да ти се изкефи, брат. Трето много важно правило. Без изненадващи дикпикове. Ей, това трябва да си го сложиш в рамка. Да си го сложиш даже в най-голямата възможна рамка, точно пред телевизора, за да може като гледаш телевизия, постоянно да гледаш през рамката и да ти влиза в подсъзнанието като 25-ти кадър. Има някакви много редки възможни случайности, в които жената сама реши да така предпочете да получи нещо подобно. Тогава може. Въпреки, че и тогава не е много оправдано, защото пък така тя може да прецени, че твоя приятел, как да кажем, не е от нейния отбор. Но все пак главната идея е да не стартираш разговор така. Разглеждал съм реквестите така на някои по-красиви приятелки, ме то е нещо страшно, бе. Ма то ти казвам, всеки като си снима оная работа под всякакъв ъгъл, под всякакъв възможен ъгъл си е завъртял, пък да изглежда по-страшна. Как ще мине номера така? Честно. Честно обяснете ми. Как ще мине номера така? Кажете ми честно, коя тиква точно ви излага, че това работи? През това време цъкнете един сабскрайб на канала ми, че много се разпени. Тук да се успокоя. И разбира се, за да сте първи в гледането на всеки нов епизод с класно изпростяване, цъкнете една камбанка. Четвърто правило, с което можете да повишите връзването, е нещо изключително простичко. Повече емотиконки, повече секс. Абсолютно доказано от специалистите. Ново изследване допуска, че употребяващите емотиконки правят по-лесно социални контакти и връзки. Аз лично винаги използвам много емотиконки, защото аз самият съм емоционален и ми е много по-лесно да предам емоциите си и да кажа това, което мисля чрез повече емотиконки. Има няколко емотиконки табу, обаче, които е хубаво да се избягват, когато говорим за начални стъпки в онлайн запознаване. Тази и евентуално комбинация от тези двете. По-кратко с тези. Пето правило е да споделиш на дамата, че ти играеш играта Хайдути, които са очевидно и днешният спонсор на клипа. Интересът ми към страничката Българска история датира от поне няколко години и много се изкефих, че ми изпратиха наистина игра с най-българското възможно име. Вижте кратко видео първо. Най-новата българска настолна игра е тук. Интригуваща, динамична и завладяваща. Готов ли си да ръководиш свой революционен комитет по страшния, но славен път към свободата? Сформирай мощна чета, събери воеводи и лейци от българското възраждане и защити родната земя. На твоя страна са правдата и хайдушката смелост.
Мисля, че е доста по-оригинален подарък от Monopoly. Много настолни игри излязоха в последно време, но съм убеден, че по-българска игра от Хайдути едва ли ще намерите. Вътре се основават революционни комитети, бяга се от заптиета, участват воеводи, хайдути. Има карти с реални исторически личности, чието действия в играта са вдъхновени от житейския им път. Аз направо ахнах от кеф, като разбрах, че в играта участват и български революционери, всеки със свой собствен спешъл. Хаджи Димитър, в началото на хода си можеш да премахнеш заптия и да сложиш неразкрита карта на негово място. Аз съм убеден, че Хаджи Димитър и по принцип се е премахвал с радост заптията, ама айде. Христо Ботев, преди точкуване повиши с едно всеки комитетски показател. Спешъла на Васил Левски пък е първото срещното заптие във всеки ход, не може да разкрие или разбие комитета ти. Е, много е яко. И разбира се, по стара българска традиция, всеки участник трябва да избягва заптиетата, брат. Не само имената на националните ни герои ще ви минат неколкократно докато играете играта, но в нея също се изисква логическо мислене, което я прави много по-интересно и забавно от не се среди човече. Според мен патриотизмът и борбата за родината не са даденост, те се възпитават и винаги ще удрем рамо на хора, които се опитват поне малко да променят общото народно съзнание. Това са хора, които все още не са се продали на кючека и затова имат моята подкрепа и много се надявам да имат и вашите. Линк че отдолу в описанието за настолната игра Хайдути, приятели, според мен е изключително подходяща за подарък, както и ако искате да се съберете така по-голяма компания и да се забавлявате по някакъв начин без компютри, телефони и телевизори. Повярвай ми, брат, да играеш Хайдути за жените е секси. А ако поръчате настолната игра от bulgarianhistory.shop, ще получите и безплатна доставка. Мамоу! Ай, чао! Често правило, което според мен трябва да спазваме, когато пишем на жени хора, е, че ние не трябва да допускаме тя, че ни знае. Не допускай, че тя те знае. Тя и не е длъжна. Дори да подозираш, че от някъде може да е чувала за теб, ми може и да не те знае. Тогава какво правим? Доста сконфузно може да стане обаче, а? Винаги трябва да се правиш на приятно разсеян. Това ще създаде някаква мистерия. Впоследствие, ако тя каже, че те знае, това ще дойде само като бонус точки. Седмо много важно правило е ти да не изпреваряш. Изпреварваш събитията и да не задаваш 7 въпроса наведнъж. Задавай само един въпрос, например от изречението: здрасти, как си, на колко си години, о, виждам, че си последователка на групата за любители на суши, коя е любимата ти храна, а, откъде си? Може да остане единствено и само здрасти. Спокойно, здрасти също много често пъти е обречено, но поне има някакъв минимален шанс на фона онова горе, за което и синът ще е комплимент. Правило номер 8. Ти приключи чата. Това ще те постави в позицията на върховен главнокомандващ във вашия чат. Позиция, която всъщност ти изобщо няма да си, но поне ще ти погали временно егото. Супер си, обаче трябва да ставам. До скоро! Супер съм! О, не! Не, не си тръгвам! Господи, губе го! Господи, дали ще ми пише отново? О! Външно, разбира се, е малко по-обрано. Ок! Правило номер 9. Никога не питай получи ли съобщението ми. Пич! Те винаги получават съобщенията ни. Отлично знаят кога им пишеш и кога не. Просто вече може би си мютнат или си в реквестовете. Какво обаче правим, ако не пишат? Еми, ако не пишат, не пишат. Толкова. Веднъж обаче подушат ли отчаянието ти, те ще спрат да те уважават и ти така или не, че няма да получиш това, което искаш. Имаш право на един изстрел след 24 часа. Толкова. Ако стане нещо, стане. Минава 24 часа, пишеш, ако пише, пише и тя. Ако ли не, всичко добро, всичко най-нормално. Чао, довиждане, лека нощ, приятни сънища, мерси. Правило номер 10 ще те спаси от седмици, месеци, а някои пъти години мъки. Знай, когато те разкарват. Всички сме били разкарвани по много пъти. Eminem, например, се е развеждал 2 пъти, брат. Eminem, най-великият бял рапър. Тебе ли няма да изхвърлят като мръсно коте? Когато обаче това се случи, запомни едно. Някъде там има по-свясна, по-красива, по-хубава и по-адекватна и само тя чака да я срещнеш. Винаги. Абсолютно винаги. И когато правим избор да бъдем с една жена, ние избираме и решаваме тя да бъде най-добрата, а не че тя е това. Е, че мъдър взех да ставаме, виж, значи. Това беше за днес от мен, брата и сестри, дано съм помогнал на мъже в отчаяние и на жени също в отчаяние, че няма кой да им пише и няма кой да комуникира адекватно с тях. Поне ако към 5
мъжа ги съм повлиял положително с този клип, значи трудът ми смисъл има. Последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа, там също давам много адекватни съвети по оста мъже-жени, но разбира се и предимно се лигаве, няма какво да се лъже. Станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце, за да се може максимално бързо да се осигури финансовата независимост на канала ми. Разбира се, това не е членство, но ако пък ми се кефите, ето това е един много лесен начин да го покажете. Патронизация, брат. Също при желание да промотирам или рекламирам ваш продукт или услуга, може да ми пишете на chefromaklomba@gmail.com. Ако може, само яки хора да го правят, защото така е, не, че няма да искам да пробутвам бокуци на моята аудитория, нали? Аз съм Чефа, това е каналът ми Чефа, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао. Ай, чао. Защо така? Не съм расист. Защо така? Уй-ла-ла-ла-ла. О, не. Аз съм артист.